вечерите стават все по-дълги. И това значи повече време за четене. Ето няколко предложения за перфектното есенно четиво. Малки жени на Луиза Мей Олкът. Класика, която никога не остарява. Този роман е особено подходящ за есента, защото съчетава домашния уют с теми за порастването, саможертвата и търсене на щастието, където пеят раците на Дилия Оуенс. Това е роман, който покори света. Историята на Кая е едновременно мистерия, разказ за любов, оцеляване, където природата е главният герой. Описанията на дивата среда създават усещане за магия и самота. Парижката библиотека на Джанет Скетлиан Чарлз. Прекрасен избор за любителите на книги за книги. Историята прескача между Париж по време на Втората световна война и малко американско градче през 80-те години. И за финал, Името на розата на Умберто Еко. Истински интелектуален трилър, който съчетава история, философия и загадки. Това е книга за бавните вечери, в които искате да се изгубите в сложен, но великолепно написан свят. Коя е вашата любима есенна книга? Споделете ни в коментарите!